Здравейте, аз съм Ивайло. Здравейте, аз съм Александра, а вие гледате второто предаване "Живей мечтите си". Искаш ли да те забелязват? Какво обичаш да правиш? Имаш ли си хоби и кое е то? Стани герой на нашето предаване. Откри себе си чрез нас. Постигай повече и живей мечтите си. Живей мечтите си! Днес наш гост е Силвия от 6-ти клас. Здравей, Силвио. Здравейте. Здравейте. Силвио, познавам те отдавна и знам, че се занимаваш с много интересни спортове. Разкажи ни за тях. Тренирал съм футбол, баскетбол, ръгби, кикбокс и тайквондо. Също така отделно съм се занимавал с парашутинг, парашут, парапланер и мотокрос. В момента се занимавам главно с паркур. Ти си 6-ти клас. Кога успя да се занимаваш с толкова много спортове? Ами аз съчетавах няколко спортовете като футбол и баскетбол, и мотокрос и парапланеризъм. Силвио, колко пъти си скачал с парашут и какво е усещането? Беше ли те страх? Аз съм скачал 3 пъти с парашут. Усещането е, че адреналинът ти се дига много драстично. Когато погледнеш към небето, се чувстваш като птица и когато започнеш да се въртиш или да правиш нещо, когато се чувстваш много свободен. След като си отвориш парашута и започнеш да падаш по-бавно, вече виждаш как виждаш нивите, полята, хората, мисли си как ще каснеш, в теб адреналинът ти намалява и вече не е толкова страшно. А как се скача с парапланер и как изглежда? Ами с парапланер не се скача, то се излита, зависи дали си с парапланер или делтапланер. Значи с парапланерът се излита, да кажем, от някакъв хълм или планина и летиш на сравнителна височина до 1000 метра, може и по-нагоре, но до 1000 си летял. Изглеждането е все едно има... Аз понеже летях над ниви и изглеждаше много странно и хората бяха много малки и аз се смеех като много странно, така да кажа. А кой е любимият ти спорт от всичките? Моят любим спорт от всичките е паркур. Паркурът е първата степен на една схема, така да кажем. Паркур, фриран и ямакаши. В паркурът има 3 степени. Първата степен трябва да научиш няколко лесни номера. Във втората се включват и 3 салта и в третата е почти изцялостно целта. След това следва фриран, не съм стигнал до нея, не мога да ви кажа каква е. Фриранът е по-горната степен на паркура, както казах, а ямакашито е най-горната степен. Едно ямакаши може да скочи без проблем на 4-ти етаж, докато един паркурист може да скочи от първия етаж сравнително. Това е голямата разлика между тези си между степените. Кое е най-трудното салто в паркура? Най-трудното салто в паркура за мен е Генерал Лос, въпреки че има много по-трудни салта от това. За мен е това най-трудното салто. В смисъл, аз го владея, но ме е страх да го направя. Силвио, изчерпахме ли спортовете? Има ли нещо друго, с което да се занимаваш? Да, имам хобита. Едното ми хоби е рисуване. Много обичам да рисувам. С него започнах да се занимавам от 6 годишен, когато майка ми се омъжи повторно, останаха едни неща. И втори ми баща, той беше художник, много хубав човек. И той почна с мен да рисува, да научи и от тогава почнах да си рисувам често. Също друго хоби ми е филмите, да режисирам филми.
малки от по няколко минути с сценичен бой. Има и един голям филм, който вече там се разиграва сцени, екшън сцени, също има разговори и така нататък. Общо взето сценичен бой и екшън филми, екшън фантастика, може да се каже. Чухме, че обичаш да пееш. Да, аз обичам да пея много различни сортове, жанрове музика. Главно обичам да пея музика от стила на Linkin Park или Fabric Fibra. Даже с най-добрия приятел наскоро се записахме за коледния концерт за прослушване. Може да ни одобрят, ако ни одобрят, ще пеем. Обичаш ли да танцуваш? Да, аз обичам да танцувам, но не както повечето хора танцуват определен танц. Аз танцувам това, което ми идва отвътре да танцувам. Как съчетаваш всички неща с учение, с ученето? Аз ги съчетавам така. В смисъл, аз тренирам само един спорт и то тренирам го, но не с учител или аз сам си го правя. Така че е много лесно да съчетавам учението и паркура. Учението наблягам на него, паркура също наблягам, но повече на учението, защото то е важно. Все пак аз искам да уча в TOES Software. За това ще ми трябва добър бал в 7 класи и в момента гледам да изкарвам добри оценки. В предварителното ни интервю спомена думата медитация. Какво имаше преди? Думата медитация, първо искам да обясня, че думата медитация не е както повечето хора си мислят, че почваш да медитираш, изправяш си ума и какво става, нищо не става. Всъщност медитацията почваш да медитираш, изпълва си ума със своите проблеми, почваш да намираш решения и това, което много хора си мислят аум, то не е задължително да го казваш, това е просто за да ликвидираш шума наоколо. Благодаря ти за интересната информация, която му даде. Желая ти успех. Радвам се, че ти си човек, който